Здравейте, прекрасни хора! Днес ще говорим за емоционалното изцеление. То не е просто душевно състояние. То също е физическо състояние на физическият мозък. За съжаление, тази информация не се обсъжда в нито един форум за мозъчно здраве. Експертите определено се опитват да предлагат инструменти за мозъчната оптимизация. Философията зад мисловните емоционални техники обаче стига твърде далеч. Твърденията си, че нашите емоции пораждат физическите ни симптоми, ни разболяват. Нещата обаче стоят точно обратното. Причините за нашите психически емоционални страдания са физически. Ако се погрижим за тези физически нужди на мозъка, на нервната система, ще получим облекчение на всички нива. Всеки подход, който твърди, проблемът е във вас, може да ви събори духом, да ви накара да се почувствате още по-зле. Може да ви накара да мислите, че не владеете емоциите си или че сами си създавате тези емоционални реакции. Това, което книгите по самопомощ и така и не ви казват, е, че мозъка има токсични вещества, които поддържат и разпалват огъня на емоциите до степен, която той излиза извън контрол. Това би трябвало да включва още заглавието на книгата. Ако да речем сте посветили доста време на практикуването на техники за самопомощ, но в един момент отново изгубите контрол на емоциите си, емоциите ви изхвърчат като тапа от шампанско. Може да решите, че сте се провалили. Да се предадете, да се обвинявате. Това, което не знаете обаче, е, че дори да работят тези техники за самопомощ и за самоусъвършенстване, че няма да разрешат основният ви проблем. Вие не сте се провалили, но съветите, хаковете за самопомощ са само временно решение. Това е пластир, който слагате върху раната. Когато този пластир падне, емоциите съвсем логично пак се нагорещяват, защото техният огън не е бил угасен, само временно е потушен и оставен да тлее. Горивото, което го е поддържало, също не е било отстранено. Нито поражението от пожара възстановени. Обвиняват ви, че проектирате емоциите си върху външния свят. Казват ви, че проектирате болката, гнева си върху другите. Нареждат ви. Спри да проектираш. Вие се обръщате към книгите за самопомощ и за личностно развитие, модните тенденции за личностно усъвършенстване, защото искате да станете по-добри хора. Но мига, в който избухнете, ви обвиняват, че проектирате болката си върху тях. Докато на практика вие просто давате да се разбере, че физическите нужди на мозъка ви не са удовлетворени. Когато човек страда емоционално, знае, че на физическо ниво, вътре в него се случва нещо, но просто не може да каже какво точно. Понякога гневът, разочарованието ни обземат без конкретна причина. Това ни кара да се чувстваме още по-зле, да се смятаме за лоши хора, ако някой получи диагноза биполярно разстройство. Това все още не обяснява какво се случва вътре в него, за да предизвика болестта. Болният знае, че има причина, за която терапевтът, докторът или духовният гуру нямат понятие. Истината е, че винаги има причина. Няма да получим емоционално облегчение, ако просто се опитваме да станем по-добри хора или да коригираме емоционалното си състояние. Тук изобщо не става въпрос да се промениме по някакъв начин. Емоционално облегчение ще последва, ако отстраним от мозъка токсичните химикали, които са гориво за вътрешният огън. Възстановим добрите химикали, субстанциите, които потискат огъня, позволяват на мозъка да функционира оптимално. Едва тогава техниките от книгите за самопомощ и за личностно развитие ще имат повече шансове да поработят. Но за да има ефект от тях, да им дадем едно рамо, трябва първо да обърнем внимание на физическите нужди на нашият мозък.